Припаднали хора. Хаос и сблъсъци в зала Универсиада. Това засне камерата на Българската национална телевизия тази нощ. Единствено екипът на денят започва беше пред Общинската избирателна комисия, от която масово представители на секционните комисии си тръгваха с протоколи и с бюлетините, без да са отчели резултатите. Повече в репортажа на Екатерина Анева и операторът Антон Евлогиев. До 3 часа през нощта представители на секционните комисии са държани в училищата без да бъдат извозвани. Ние висяхме пред училището в Люлин в един автобус и чакахме да тръгнем, защото тук има задръстване, нямаме право да тръгнем. Самата зала Универсиада хората чакат по 5-6 часа да бъдат повикани за отчитане на резултатите. Около 4 сутринта масово започнаха да напускат с секретните протоколи и чувалите с бюлетини. Това са въпросните протоколи, които са секретни, запечатани и трябва да бъдат предадени. Еми да, е тук. Значи това са въпросните секретни протоколи с номерата, с абсолютно всичко. Вие си ги разнасяте така бюлетините насам? Фърлихме малко от тези празници, ги фърлихме, че тежат. Тръгваме си. Защо си тръгвате? Носите бюлетини? Безобразие! Връщаме си бюлетините, ето вижте на какво. Лоша организация, по-лоши избори. От тия никога не съм била. От 10 години хода по избори. Направихме опит да стигнем до Общинската избирателна комисия. Може ли да влезем? Не. А защо? Разбрахме преди малко. Ами там не ни пускат. Ама не ни пускат от там. Направихме опит да влезем в зала Универсиада, за да видим какво е реалното положение вътре. За първи път от 20 години медии не се допускат до залата. Единствената информация за обстановката вътре получихме от самите хора. 1100 номер сме, а в момента минават 300. Вътре е задушно. Припадат хората и аз ходих на лекар, защото ми стана лошо. Страшно. Опитахме да стигнем до линейките, паркирани в близост, но не бяхме допуснати и до тях. Не може да минете от тук, ви казвам. А защо не може да мине? Защото такова е разпореждането.